Рядко се случва в ръцете ни да попада камера дело на японският бранд Toshiba. Още повече, когато става дума за стереоскопична такава. И за капак с цена от малко над 350 лева. Това вече звучи интересно. Уважаеми дами и господа, зрители на Digital BG, имаме удоволствието да ви представим премиерната Toshiba Cameleo Z100. За дизайна на първо място можем да кажем едно. Изчистен и семпъл. Реципрочен на размерите на устройството, а те са 120 мм дълбочина, на 62 мм височина и 54 мм ширина. Теглото също е в границите на нормалното 286 грама, като в тях е включена и батерията. Материала, който Toshiba са използвали, е поликарбон с ефектна обработка. Напипане е много приятен и не се цапа. Поглеждайки Toshiba Cameleo Z100 фронтално, впечатление прави двойният сензор. Той е и главната причина с камерата да може да се снима 3D изображение. Характерно е, че още на дисплея виждате релефно това, което снимате. С бутон лесно можете да превключите и към 2D. Самото видео също позволява избор между 4 варианта. От VGA с резолюция 640 на 480 пиксела с 30 кадра в секунда до Full HD с 1080p и 30 кадра в секунда. Като съответно с картата памет от 1 ГБ, която влиза базово в окомплектовката, можете да направите 33-минутно видео в VGA и 11 в Full HD. Дори да вземете по-голяма карта, обаче има един друг ограничаващ времето ви за снимане фактор и това е батерията. Тя е литиево-ионна и с едно зареждане може да издържи около 70 минути снимане. Сензорът на камерата е 16 мегапиксела CMOS с размер 1/3 и ви позволява да запечатате 257 кадра с резолюция 4608 към 3456 пиксела. Също така можете да изберете и по-слабите 3 и 5 мегапиксела. Апертурата е f2.8, а фокусното разстояние от 100 см до безкрайност. Светочувствителността е 6400 ISO Max. Говорейки за светлина, ще споменем и осветеността, която производителят дава. В нормален режим тя е 6 лукса, а при нощен 3 лукса. При снимки на тъмно на помощ идва силен LED светодиод, който се активира ръчно с копче. Говорейки за сензора, пропускаме да кажем нещо за приближаването, което при камерата е 10 по-оптично за 2D мод и 4 по за 3D. Контрола на всички процеси става посредством сенситивен 2,8 инчов дисплей с 96 000 пиксела. Менюто изглежда като нарисувано, но лесно се свиква с подредбата му. Вградената памет на Toshiba Cameleo Z100 е 128 МБ NAND Flash, но както споменахме посредством четеца на карти памет, тя може да нарасне до плюс 32 ГБ. По периферията, скрити под капаци, намираме Mini HDMI и Mini USB версия 2.0.